Съдийската колегия на Висшия съдебен съвет изслушва изпълняващия функциите главен прокурор Борислав Сарафов и Николай Стайков от Антикорупционния фонд по казуса с Мартин Божанов по прякор нотариуса. Пред кадровиците за втори път застава и съдия Владислава Цариградска, която през 2020 година подробно е обяснила как е била заплашвана от нотариуса. Илияна Шишкова ще ни разкаже повече сега. Илияна, добър ден, слушаме те. Здравейте, близо час продължава изслушването на изпълняващият функциите главен прокурор Борислав Сарафов пред съдийската колегия. Това, което стана ясно още е в началото на неговото изслушване, че в неделя той е получил сигнали от двама обвинители от Софийска градска прокуратура, които са споделили, че са получили заплахи за живота си. Единият е намерил куршум в пощенската си кутия, вторият обвинител е дама, която открила кръст от клонки, поставени пред входната и врата. Още днес е поискана съдебна охрана да ги защитава през Министерството на правосъдието. Като присъстващия на заседанието министър на правосъдието каза, че това ще бъде направено в най-кратки срокове. Другото, което успяхме да разберем, е, че съдия Владислава Цариградска е входирала в Националното бюро за контрол на специалните разузнавателни средства искане, с което да се разбере дали за колко време и по какъв повод евентуално била подслушване, тъй като има съмнение, че това се е случвало години наред. А иначе пред кадровиците Борислав Сарафов за пореден път каза какви проверки и преписки има срещу Мартин Божанов по прякор нотариус. Нека да видим. Аз съм убеден, че колегите от Софийската градска прокуратура, екипът от магистрати, прокурори и следователи, които работят по казуса, са гледали внимателно разследването на Антикорупционния фонд и ще вземат предвид всички обстоятелства, изложени в това разследване. В този смисъл аз съм убеден, че те са го направили. Ако не са го направили, използвам случаят публично да апелирам към тях. Колеги, запознайте се с разследването на Антикорупционния фонд и вземете като отправна точка във вашето разследване и тези обстоятелства, ако вече не сте го направили.